Моля всички да седнат. Откривам заседанието на Софийски градски съд, наказателно отделение, първи състав. Разглежда се наказателно дело от общ характер, номер 7 за 2024 година. Прокуратурата на Република България срещу Найден Стоянов. Страните да заемат местата си. На именното повикване в 14:30 се явиха следните лица. За Прокуратурата на Република България се явява прокурор Ивана Илиева. От Софийска градска прокуратура. Подсъдимият Найден Стоянов. Лично и със защитника си Мартин Кирилов. вещото лице доктор Александър Минчев, вещото лице Милена Николова, вещото лице Преслава Георгиева, социалният работник Лилия Манчева, свидетелите Димитър Димитров войводата, български гражданин неосъждан без род с подсъдимия, Мартин Петров, селянин от Юрменикьой, очевидец, български гражданин неосъждан без род с подсъдимия, Лазар Лазаров от Чорбаджията, работодател на Найден, български гражданин неосъждан без род с подсъдимия, Валерия Маркова, селянка на Юрменикьой, българска гражданка неосъждана без род с подсъдимия, Сяра Варучията, български гражданин, неосъждан, Войчо на Пълна, българска гражданка, неосъждана, майка на подсъдими. Яна Кълмучката, българска гражданка, неосъждана, бремен родител на подсъдими. Предупреждавам свидетелите, че трябва да говорят истината, защото ако кажат неистина и затаят истина, носят наказателна отговорност за лъжесвидетелстване. Предупреждавам вещите лица и социалния работник, че трябва да дадат вярно заключение по съвест и убеждение, в противен случай също подлежат на наказание. Моля свидетелите да напуснат залата. Указа на подсъдимия. Които са свидетели да излязат навън и ще бъдат извикани след малко. Указа на подсъдимия Найден Стоянов, че има право на защитник, има право, но не и задължение, да дава обяснение по всяко време на процеса. Тоест, има право да откаже, да даде обяснение, когато е поканен за това, както и може по всяко време, когато пожелае да даде обяснение. Има право да задава въпроси на свидетелите и вещите лица. Разбрахте ли добре правата си? Да. Откривам съдебното следствие. На 15 август, лашна година, на празника Голяма Богородица, Индже войвода, който щетата си е влизал в Юрменикьой. Там се е срещнал с Найден Стоянов, известен сред селяните си като Гърбал. До този момент Индже не е познавал Найден. Видял го е, че има пушка и е поискал да я вземе. Найден е отказал да я даде и е побягнал. Тогава Индже е хукнал да го гони. В един момент се отказал и си е тръгнал. Тогава Найден се е прицелил и е гръмнал. Давам думата на прокурора за допълнение относно същността на подвигнато обвинение. Благодаря, госпожо председател. Искам само кратко да допълня обстоятелствата, при които е извършено деянието, а именно, че Найден съзнателно е насочил пушката към Индже войвода. Това е станало пред очите на очевидци, войводи от четата на Индже. На основание член 115 от Наказателния кодекс, в качеството ми на прокурор от Прокуратурата на Република България, повдигам обвинение срещу Найден Стоянов в умишленото убийство на Индже войвода, с който се явява, че има родствена връзка и Найден е син на Индже. Разбирате ли какво ви обвиняват? Да. Предоставям думата на подсъдимия да даде обяснение по фактите на обвинението. Подзащитният ми ще се възползва от правото си да не дава обяснение. Съдът дава ход на съдебното следствие и пристъпва към събиране на доказателствата.
Госпожо председател, уважаеми съдии, моля да приемете като веществено доказателство оръжието на престъплението и заключение на балистичната експертиза. Като вещо лице искам да се призове и доцент Преслава Георгиева от Института по криминалистика към МВР, изготвила балистичната експертиза. Становище на защитата. Да се приеме доказателството. Оспорваме, че пушката принадлежи на Найден и е оръжие на престъплението. Съдът пристъпва към разпит на свидетели. Първи са свидетелите на обвинението. Да влезе свидетеля Димитър Войвода. Уважаема госпожо съдия, аз съм Димитър Войвода. Преди Индже да бъде убит, ние бяхме в нашия лагер на 7-те кладенци. Цялата чета планирахме как да накараме кърджалиците да се хванат за вратовете. На влизане в града Орум Еникьой видяхме ето този гърбавият с пушка. Инджето, който не обича хора с пушки, българи, иска да са свободни и спокойни хора, му каза да му я даде мирно и спокойно. Обаче гърбавият тръгна да бяга в един двор и Индже по него. Оттам ние го изчакахме на улицата, понеже знаехме, че той само ще се шегува с малкото момче и няма нищо да му стори. Индже се отказа да го гони и тръгна към нас. Обаче в следствие на обстоятелствата гърбавият се прицели към него и го простреля. Всички видяхме как конят на Индже отбягна, а той падна на земята. Двама от нас хванаха гърбавият и бяхме готови да го посечем, но в този момент Индже ни спря и ни каза да не пада и косъм от главата на детето. В последния си дъх той извади една кесия с пари и ни я даде да я дадем на момчето и да го пуснем. Ние го пуснахме, а Индже издъхна. Това е всичко. Въпроси на прокурора към свидетеля. Вие сте били свидетел на нравствената промяна на Индже. Смятате ли, че след нея би направил нещо, с което да предизвика изстрел от страна на Найден? Не смятам. Чухте ли признанието, което Яна Калмучката е направила на Индже относно това, че Найден е негов син? Не, нямах на представа. Като очевидец на извършеното деяние, мислите ли, че Найден е стрелял умишлено? 100% съм сигурен, че беше умишлено. Той се прицели. Благодаря. Нямам повече въпроси. Въпроси на защитата. Моля, опишете Индже Войвода. Преди години той беше доста страшен човек, не допускаше покрай него да се мине без уважение и плашеше всички наред. Но в последно време се промени, стана добър и помагаше на всички. Както ви казах, той искаше българите да станат свободни и спокойни хора. Знаехте ли, че Индже е имал син? Не съм чувал. Вие лично ли видяхте, че Найден Стоянов се е прицелил и е изстрелял по Индже? Да, лично го видях с очите си. Какво стана с оръжието, с което според вас Найден е стрелял? Прибраха го от полицията. След като Найден е побягнал и вие го хванахте, той имаше ли оръжие в себе си? Имаше, да. Пушка беше. Каза ли ви в предсъмния си час, защо Индже не е искал отмъщение за Найден Стоянов? Не ни каза. Какво стана с четата, след като Индже беше убит? Всички се хванахме за главите и го изнесохме спокойно. Нямам повече въпроси. Въпроси на съдебния състав. Съдът освобождава свидетеля. Навлезе свидетеля Лазар Лазаров Чупаджията. Приканвам свидетеля да разкаже във форма на свободен разказ всичко, което знае по фактите, които са предмет на разглеждане по делото. Госпожо съдия,
Найден работи при мен, от как баба Яна Калмучката го изгони. Той е старателен, има му нещо. Не говори, само се усмихва. Това ли е всичко, което искате да кажете? Не. Да, това е всичко. Въпроси на прокурора към свидетеля? Свидетел ли сте на самопризнанието на Найден за извършеното деяние, което е направил пред вас и то с пушката в ръце? Не, не съм. Някога Найден проявявал ли е агресия върху вас или върху друг човек във ваше присъствие? Не. Найден държал ли се е неадекватно пред вас? Не. Мислите ли, че би стрелял умишлено? Не, не смятам. Благодаря. Нямам повече въпроси. Въпроси на защитата? Моля свидетелят да опише как Найден Стоянов се е справил с работата при вас. Какво го карахте да работи? Той се справяше много добре. Карах го да работим различни работи. Кой се е грижил за Найден? Къде е живял след като Яна Калмучката го е изгонила? Баба Яна Калмучката се грижеше за него. След това живееше при мен. Информирали ли сте социалните служби, че има бездомно непълнолетно дете, за когото няма кой да полага грижи? Не. Знаехте ли, че Найден има пушка от себе си? Не. Нямам повече въпроси. Въпроси на съдебния състав? Съдът освобождава свидетеля. Съдът призовава следващия свидетел Мартин Петров. Приканвам свидетеля да разкаже във форма на свободен разказ всичко, което знае по факти, които са предмет на разглеждане по делото. Ами на Главната Богородица всички се приготвихме да празнуваме. След това видяхме как Индже идва с другите войводи. Ние отидахме при него, той се смееше. Тогава някакси видях гърбовото. Така му наричахме на Найден. Той видя, че има пушка от него и искаше да му подаде. Гърбо не му я даде и побегна. Той се скри в един двор, като си да взеше разцялата пушка. Индже тръгна след него, но бързо се отказа и завъртя коня си да си ходи. След това всички видяхме как Найден се прицели и стреля. Конят се подплаши, а Индже падна. Всички отидахме при Индже и баба Яна Калмучката отиде да му каже нещо. След това Индже каза никой да не закача гърбовото. Даже даде и жълтъци. Кеши жълтъци. Въпроси на прокурора към свидетеля? Потвърждавате ли теорията, че изстрелът не е бил несъзнателен, а добре премислен? Да, той се прицели, всичко го видяхме. Смятате ли, че Индже е направил нещо, с което да оплаши Найден? На този момент не мисля, не. Той беше мил към него. Чухте ли какво каза Яна Калмучката на Индже? Не. Благодаря. Нямам повече въпроси. Въпроси на защитата? Какво знаете за Индже войвода? Виждали ли сте го преди? Преди беше страшен човек, всички бяха страхове на него, с него идваше много така, как да скажа, но последно време той е бил мил човек към всички, помагаше много на хората и искал да се измени на всички. След като войводите отчетата на Индже хванаха Найден, той носеше ли пушка? Да. Нямам повече въпроси. Въпроси на съдебния състав? Съдът освобождава свидетеля. Съдът призовава свидетелката Валерия Маркова. Госпожо съдия, аз по убийството не съм видяла нищо. Чух от хора, че Индже е убит. Бог да го прости. Когато копахме по нивите
с другите жени, се появи Индже със своя кон. Изплашихме се и побягнахме. Само дядо Мито остана. Каза ни, че Индже не е искал да ни изплаши. Преди това се чуха изстрели извън селото. И тогава също се изплашихме, побягнахме. Помислихме, че са кърджали, но се оказа, че са били авджии. Появи се Гърбовото, каза, че той е стрелял, убил е кърджалия. Той по принцип не е добре много с главата си, това знам. Въпроси на прокурора към свидетеля? Били ли сте напълно сигурна, че казаното от Найден е само измислица? Не съм сигурна. Друг път Найден казвал ли е нещо подобно? Не. Благодаря. Нямам повече въпроси. Въпроси на защитата? Как бихте описали Найден Стоянов? Не го познавам лично, чувала съм, че не е лош човек. Нямам повече въпроси. Въпроси на съдебния състав? Ако това, което Найден е казал, е истина, защо смятате, че е взел оръжието? Ами не знам. Добре. Съдът освобождава свидетеля. Съдът призовава следващия свидетел Сяро Барочията. Уважаема госпожо съдия. Приканвам свидетеля да разкаже във форма на свободен разказ всичко, което знае по фактите, които са предмет на разглеждане по делото. Госпожо съдия, беше големия празник на селото. С Пълна бяхме тръгнали, понеже бяхме разбрали, че Индже ще бъде там. Исках да му кажа, че иска да го застрелям, но ето, че той ни пазеше. Исках да му се извина, да му целуна ръката. И жена му беше с мен Пълна. Тя все коня яздеше с него и изведнъж стана суматох. Всички се развикаха и почнаха да бягат, че Индже е убит. Аз не повярвах и това е всичко, което знам. Въпроси на прокурора? Вярвахте ли, че Индже се е променил и решихте ли да му простите? Да. Простих. Вярвате ли, че Найден е син на Индже? Не. Благодаря. Нямам повече въпроси. Въпроси на защитата? Вярно ли е, че преди години вие сте искали да убиете Индже? Разкажете за този случай. Не е вярно. Само исках да го застрелям, за да го убия. Страх ли ви беше от Индже? Да. Знаехте ли, че Гърбовото е син на Индже? Да. Нямам повече въпроси. Съдът освобождава свидетеля. Съдът призовава следващия свидетел Пълна. Приканвам свидетелката да разкаже във форма на свободен разказ всичко, което знае по фактите, които са предмет на разглеждане по делото. Беше вечерта преди празника Богородица и Войчо каза, че Индже щял да идва, но аз бях с него в четата. След това той сече детето ми и 16 години нито съм го чувала и нито съм го виждала. Въпроси на прокурора? Вярвате ли, че детето ви е оцеляло и че това е Найден? Да. Простихте ли на Индже, защото сте повярвали, че се е променил? Повярвах. Ако наистина Найден е ваш син, бихте ли положили необходимите грижи за него, въпреки извършеното деяние? Бих положила. Благодаря. Нямам повече въпроси. Въпроси на защитата? От разпитите на свидетелите и по-конкретно свидетелката Яна Кърмучката става ясно, че Найден Стоянов е бил син на убития Индже Войвода и ваш син. Това така ли е? Да. След като Индже е посякал сина ви, вие сте се отказали от него. Виждали ли сте го през тези 16 години? Найден Стоянов поддържал ли е връзка с него? Не. Помагахте ли на Яна Кърмучката за грижите на Найден? Не съм помагала. Имате ли други деца? Не. Сега, след като знаете, че Найден е ваш син, бихте ли поели грижи за него? Да. Нямам повече въпроси. Въпроси на съдебния състав? Съдът освобождава свидетеля. Съдът призовава следващия свидетел, Яна Кълмучката.
Приканвам свидетелката да разкаже във форма на свободен разказ всичко, което знае по фактите, които са предмет на разглеждане по делото. Аз съм стара вече, но бях на празника на Богородица. А когато видях Инджей и чух гръм от пушка. И в следващия момент всички почнаха да викат убиха Инджей, убиха Инджей. В следващия момент видях два момчетата на Инджей да хващат Найденчо и да го водят на някъде и да говорят, че иска да го съди за убийството на Инджей. Въпроси на прокурора? Найден заплашва ли ви е с въпросната пушка? Да. Когато насочи пушката си към вас, изглеждаше ли ви така, сякаш наистина би стрелял? Не, мен не ме беше страх от него. Найден знае ли, че причината за състоянието му е баща му? Не. Освен вас, друг знаеше ли, че Найден е син на Индже и възможно ли е Найден да го е научил от някъде? На никой не съм казвала. През всичките тези години някога правили ли сте опит да се свържете с някой от родителите на Найден, за да им съобщите, че той всъщност е жив? Не. Благодаря. Нямам повече въпроси. Въпроси на защитата? Казвали ли сте някога на Найден, че Индже му е баща? Спомняте ли си какви бяха точните ви думи? Него не съм го казвала. Казахте, че Найден ви е заплашвал и тогава сте го изгонили. Не. Вие сте изгонили Найден и той е бил бездомен, без грижи. Защо не уведомихте институциите, че не можете да полагате грижи за него? Дори и да не сте казали преди това, че го отглеждате като хранениче и сте го намерили изоставен като бебе с голяма рана на тялото си. Аз в началото може да се грижи за него, но той порасна и той може сам да си се грижи за себе си. Добре, нямам повече въпроси. Въпроси на съдебния състав? През тези 16 години вие виждали ли сте Пауна? Познавали ли сте я? Не. Съд освобождава свидетеля. Съдът пристъпва към разпит на вещите лица. Съд призовава вещото лице доктор Александър Минчев. Видно от горе цитираните данни на Индже е причинено огнестрелно нараняване на тялото с направление отзад напред и отдолу нагоре. Този извод се мотивира от това, че се чува изстрел. Конят подскача, а тялото на Индже се килва, накланя настрани. Като през това време пострадалият е бил на кон, обърнат с гърба си към стрелящия. При пострадалия има данни за старо зараснало огнестрелно нараняване на гърдите, което видно от поведението му след това не е оставило последствия за здравето. Причината за смъртта на Индже е острата кръвозагуба, което се мотивира с локовата кръв потекла по него. Смъртта е настъпила сравнително бързо от порядъка на минути, но не мигновено, което се мотивира от думите на Индже, които изказва и действията му изваждане на кесия с злато след пострелването. Това сравнително бързо настъпване на смъртта определя, че тя е била неминуема. Евентуален стрес от новината, че Гърбавото е синът му, от медицинска гледна точка няма отношение към настъпването на смъртта на Индже, която при това нараняване е била неизбежна. Вещо лице доктор Александър Минчев. Поддържате ли заключението, което сте дали? Да. Искате ли да добавите нещо? Не. Въпроси на прокурора? Смятате ли, че несъзнателно може да се причини огнестрелна рана, която да доведе до неизбежна смърт? Не. Вярвате ли, че не е имало възможност, при която Индже да оцелее, макар и с остро изразени физически белези? Да. Благодаря. Нямам повече въпроси. Въпроси на защитата? Нямам въпроси. Въпроси на съдебния състав? Съдът освобождава вещото лице. Съдът призовава вещото лице Милена Николова. Гърбавото разбира свойство и значението на постъпките си и последствията от тях е в състояние да ги ръководи. Следователно, по дефиницията на закона, той може да носи наказателна отговорност.
Факторите, които трябва да се вземат предвид при определяне на наказанието, касаят способността на гърбото да изтърпява наказателните мерки, както и възможния негативен ефект върху способността му да се социализира. В този смисъл трябва да се отдаде превенция на наказателни мерки, които имат силен възпитателен ефект и минимален ефект на десоциализация. Искате ли да добавите нещо? Не. Въпроси на прокурора? Смятате ли, че ако Найден не изтърпи последствията си от извършеното деяние, ще го повтори отново? Може би. Вярвате ли, че ежедневните разговори на Найден с психолог по време на изтърпяването на наказанието му ще дадат положителен ефект върху развитието на личността му? Да. Отричате ли, че Найден напълно съзнателно, без никакви подбуди от психическото му състояние е извършил деянието? Не. Благодаря. Нямам повече въпроси. Въпроси на защитата? Според вас, възможно ли е емоционалните травми от детството да провокират Найден да убие Индже? Найден не е познавал Индже, така че не. Според вашето заключение, Найден е осъзнал своите действия и постъпки, въпреки описанието на свидетелите, че той имал психически проблеми и трудно общувал. Бихте ли казали дали Найден е искал да поддържава на някого или е приемал всичко на игра предвид показанията, че се е хвалил, че е убил кърджалията и преди това е заплашвал приемната си майка Яна Кърмучката с оръжие? Всичко е приел на игра. Нямам повече въпроси. Въпроси на съдебния състав? Съдът освобождава вещо лице. Съдът призовава Лилия Манчева, социален работник. Разкажете какво установихте при изготвянето на социалния доклад за Найден Стоянов. Найден Стоянов или Гърбавото е бил изоставен от родителите си, още докато е бил невръстно дете. Яна Кълмучката го е намерила и го отгледала, въпреки че нямала нужните средства да го отгледа. И след това тя го изоставя. Въпроси на прокурора? Смятате ли, че ако грижите за Найден бъдат поверени на Яна Кълмучката, с която той очевидно не е в добри взаимоотношения, имайки предвид заплахата, която е отправил, ще бъде възпитан и отглеждан правилно, въпреки че до този момент очевидно не е? Въпреки че до този момент Яна Кълмучката го отглеждала, според мен няма да е правилно да го оставим в нейните ръце, тъй като самата тя казва, че няма хляб и няма с какво да го отглежда. Мислите ли, че ако бъде поверен напълно на неговата майка, той би осъзнал, че това, което е извършил, е недопустимо и не трябва да го повтаря, въпреки че тя за него е една непозната жена, която най-вероятно не би слушал, съдейки по поведението към Яна Кълмучката, която го отгледава? Според мен може да осъществяваме някакви срещи заедно с психолог, за да може отношението между майката и синът да се подобрят. Благодаря. Нямам повече въпроси. Въпроси на защитата? Знаете ли дали Найден е имал приятели? Не, нямало е. Като социален работник, според вас възможно ли е да се изгради емоционална връзка между Пълна като майка и нейният син Найден? Както казах, вече може да организираме определени срещи, които да са заедно с психолог и от време на време майката и синът да се виждат, за да могат да имат някаква емоционална връзка между тях двамата. Нямам повече въпроси. Въпроси на съдебния състав? Съдът освобождава вещо лице. Съдът призовава вещо лице Преслава Георгиева. Представената пушка е технически неизправна, но е годна да произведе изстрел. Не може да се определи кога е последното почистване на пушката, установяват се следи от стари изстрели. Представените 5 броя проектили, един малокалибрен куршум и 4 броя съчми са били част от саморъчно направен патрон. Всички намерени проектили в тялото на Индже са изстреляни с един боеприпас и с един изстрел. Същите са изстреляни от представената пушка. Следите от барут под дрехите са пада следите по фишека и по дулото на пушката. Експерименталната стрелба с пушка по конкретно набелязана цел показва неточност на изстрела с параболично отклонение отдолу нагоре. Изстрелените метални части не достигат цел, намиращи се на повече от 10 метра. Въпроси на прокурора?
Потвърждавате ли, че въпреки, че пушката е технически неизправна, е годна за възпроизвеждането на изстрел? Да. Неизправностите по пушката водят ли до намаляване на точността? Не. Благодаря. Нямам повече въпроси. Въпроси на защитата? Открити ли са отпечатъци на Индже по пушката, за която се твърди, че е оръжие на убийството? Да, открити са отпечатъци, може да се смята, че са от него. Нямам повече въпроси. Въпроси на съдебния състав? Съдът освобождава вещо лице. Прокурорът и защитата имате ли искания за събиране на други доказателства? Не. Не. Представя се отново възможност на подсъдимия Найден Стоянов да даде обяснение по обвинението. Не. Съдът обявява съдебното следствие за приключило. Дава ход на съдебните прения. Уважаеми съдии, членове на 5-членния съдебен състав по делото от характер номер 7 за 2024 година, проведено в Софийска градска прокуратура. Моля да приемете обвинението, отправено към Найден Стоянов за убийството на Индже Войвода. Съдейки по думите на очевидците, Найден не го е застрелял несъзнателно. Първо се е прицелил и след това е стрелял. Резултата от балистичната експертиза, изготвена от доцент Преслава Георгиева, също показват, че експерименталната стрелба с пушката по конкретно набелязана цел е неточна, а съдейки по заключението на съдебно-медицинската експертиза, изготвена от доктор Александър Минчев, огнестрелната рана е нанесена много точно и е причинила мигновена и неизбежна смърт. Това подкрепя теорията за извършеното умишлено убийство на Индже от страна на Найден. Той се е прицелил и е извършил деянието умишлено, защото съдейки по съдебно-психологическата експертиза, изготвена от вещото лице Милена Николова, Найден разбира свойството и значението на постъпките си и последствията от тях и е в състояние да ги ръководи, от което следва, че обвиняемият е извършил деянието напълно съзнателно, без подбуди, предизвикани от психическото му състояние. Също така, той е в състояние да изтърпи последствията си от стореното. Извършеното деяние става по-тежко, защото се установява, че Найден е син на Индже и се доказва родствената им връзка. Според член 116, алинея 3, убийството на родител от страна на неговото дете е от по-тежко наказуемите състави. Взимайки предвид тежестта на извършеното деяние и възможността на Найден да изтърпи наказанието си, аз, прокурор Ивана Илиева от Софийска градска прокуратура, предлагам следното наказание за извършеното деяние. Взимайки предвид, че Найден Стоянов е непълнолетен, предлагам настаняването му в поправителен дом от 2 до 3 години, като той ще бъде заобиколен от връстници и няма да има негативен ефект върху способността му да се социализира. Според член 65, алинея 1 и 2, непълнолетните до навършване на непълнолетие изтърпяват наказанието лишаване от свобода в поправителен дом, като могат да бъдат оставени в поправителния дом до навършването на 20 години. През този период настоявам за ежедневна работа на Найден с психолог, за да разбере грешката си и да промени поведението си. Моля съдебния състав да уважи всички предоставени доказателства и факти и да се вземе под внимание предложената присъда. Уважаема госпожо председател на съдебния състав, уважаеми дами и господа съдии, пред вас е едно 17-годишно момче, непознало обичта и ласката на майката, закрилата на бащата. Нещо повече, той е усъкътен от своя баща, изоставен от своята майка, отгледана от възрастна жена в бедност и немотия. Цял живот е бил подиграван от другите за своя недъг, за който няма вина. Никой в родното му село не е общувал с него. Блага дума не му е казал. Гледан с съжаление и насмешка, той не е имал приятели и близки, а искал да е силен, да прилича на останалите, да го гледат с възхищение, да е някой. А той е бил просто гърбавото, никой. Именно в желанието си да бъде някой, той е казал, че е застрелял кърджалията и му е взел пушка. Старшините кърджали, от който мало и голямо се е страхувал, с такива ръждясали пушки не ходят. И вместо възхищение, това е предизвикало само съжаление у неговите заселени. Опитал се е да заплаче приемната си майка на шега, но тя го изгонила с обидни думи. Бездомен, отхвърлен, без приятели и близки, Найден е все още само едно дете. Всички са видели как той се е прицелил и е стрелял, но оръжието не е намерено в него.
балистичната експертиза доказва, че въпреки негодността на пушката може да се произведе изстрел. Според вас, с тази негодна пушка може ли човек, който не е стрелял през живота си, да произведе толкова точен изстрел? Онова голямо перо на калпака на Индже е привлякло вниманието на обвиняемия. Той е искал да бъде като този човек, той е искал да бъде някой. И не е знаел, че това е баща му. Знал е само, че е син на хайдутин. Предвид гореизложеното, педерилям за смекчаващи вината обстоятелства, за подкрепа на изграждане на връзки между биологичната майка на Найден Пауна и него. Дали вече е късно за това, само времето ще покаже. Но Пауна е бил част от десетките други мъже. Тя би могла да се справи с Найден. Тя би могла да му покаже, че той е някой, дори и само в нейните очи. Предоставям последна дума на подсъдимия. Истината е, че през времето, когато Индже ме гонеше, аз бях доста оплашен. Всички ме мразеха, всички искаха да ме наранят и най-вече гледаха лошо към мене. Истина е, че го оцелях. И съжалявам за това. Но знам, че колкото я съжалявам, този грях няма може да се махне от душата ми. Признавам си, убих Индже. Исках хората да ме погледнат. Исках да имам някой близък до себе си, но и така и не получих. Все пак благодаря на Лазар Чорбаджия, който все пак ми даде малко да живея при него, за мен това да работя за него и ме хранеше. Но на всичко останало съм си виновен само аз. Това е, което искам да кажа. Съдебният състав се оттегля на трайно съвещание. Присъда в името на народа. Софийски градски съд, наказателно отделение, първи състав. Председател Моника Вишарова. Съдии Невона Сяна Мишонска, Натали Лазарова, Димитър Стойков, Преслава Иванова. Присъствието на прокурора Ивана Илиева, като разгледа по докладването от председателя на наказателно от общ характер дело номер 7 от 2024 година. Въз основа на закона и доказателството по дело. Присъди. Признава подсъдимия Найден Янев Стоянов, роден на 1 януари 2007 година, в село Лукманитьой, български гражданин, неосъждан, без образование, чирак при Лазар Лазаров Чорбаджия, за виновен в това, че на 15 август 2023 година в село Лукманитьой, като непълнолетен, не може да разбира свойството и значението на постъпките си и да ръководи действията си, умишлено умъртвил Индже Войвода. Престъпление по член 115 на Наказателния кодекс и на основание член 63, алинея 2, точка 2 от Наказателния кодекс, осъждан на 2 години лишаване от свобода, като го оправдава обвинението, че убийството е извършено на неговия баща по член 116, алинея 1, точка 3 от Наказателния кодекс. На основание член 69, алинея 1, във връзка с член 66 от Наказателния кодекс, отлага изтърпяването на наложеното наказание за изпитателен срок от 3 години. На основание член 67, алинея 4 от Наказателния кодекс, да бъде уведомена съответната местна комисия за организиране на полагането на възпитателни грижи. Отнема в полза на държавата съхраняваната иззета пушка с предно пълнене, запечатана с картон, серия А, номер 3831. Присъдата подлежи на обжалване и протестиране от днес в 15-дневен срок пред Софийския апелативен съд.